Добре, продължаваме със следващата ни лекция. Още един QA, затова аз стоя по-отдалече. Нещо забавно за Ели, когато ѝ казахме, можеш ли ни пратиш профил на снимка, тя каза, не мога да си намеря профил на снимка без бира. Това беше след около седмица ровене. Така че, Ели. Здравейте. Проблема с моите снимки и защо почти нямам такива без бира или коктейл, е, че аз винаги си нося бира. Тук имаме и няколко за резерва, може и да почерпя някой от вас, но това ще го видим после. Така, да започнем с темата Web Accessibility Testing Tools. Защо искам да ви разкажа за това? Защото ми е интересно. Надявам се в края на презентацията да съм заребила поне още един-двама от вас, които да искат да задълбаят малко повече. След това ще качим презентацията, защото в повечето слайдове има допълнителни линкове в ноутовете, които може да разгледате по-подробна информация, която сега няма да мога да обясня цялата. И започвам. Така, какво е Web Accessibility? Добре ли се вижда? Перфектно. Не знам какво зрение имате. Сериозно ли виждате перфектно? Добре. Прекалено сте добри. За да се вижда малко по-добре, какво можем да направим като за начало? Ще променя цвета на фонда. Така, може би е малко по-добре, ако увеличим фонда още по-добре, а пък ако даже го сменим, мисля, че така всъщност... Упс. Е по-добре, да. Какво направихме току-що всъщност? Показахме какво е да направим този слайд достъпен. Да може всички, без значение от това къде стоят, без значение дали имат проблем с... дали с диоптер, дали с color contrast, дали с нещо друго, да могат всички да виждат какво е написано на този слайд. Същото важи и за Web Accessibility-то. Това, което се стремим да направим, е да се уверим, че нашите уебсайтове са достъпни и използваеми за абсолютно всички юзери. Сега може да се чуете, чакай, нали? Ама как така за всички, нали? Ами, всъщност, наистина, ако сайта ни не е достъпен за някой, примерно, потребител, който може да използва само клавиатура или скринридър, това означава, че ние му забраняваме и поставяме бариери, за да може той да им достъпи нашата информация, продукт, услуга, каквото предлагаме. Всъщност, в световен мащаб, над 1 милиард хора, или това са 15% от населението, имат някаква форма на неравноправие спрямо останалите хора. Това означава, че ние ограничаваме около 1 милиард хора до определени услуги, продукти, институции, ако щеш, до всякакви неща. Затова, това, което можем да направим, поне което зависи от нас, е да се опитаме да направим сайта си по-достъпен. Това какво ще ни помогне? Първо, това са още 1 милиард потенциални потребители. Това са много потенциални печалби, които ние можем да спечелим. Отделно, като изключим, че може да издържим интервюто при Краси от втората тема, като знаем малко повече за accessibility, другото, което ще направим, ще се подобрим CEO-то, защото реално част от изискванията за accessibility и за Search Engine Optimization, както и за код стандарт, те се препокриват. Тоест, 3-1 имаме тук. Освен това, с подобряване на accessibility-то, това включва все пак и сайта ни да бъде по-лесно да се оперира с него, да е в по-логическа последователност. И това означава, че най-вероятно ще получаваме по-малко запитвания към support или кол-центъра. И не на последно място, ако работим за американска фирма или европейска след 2025-та,
Ако сайта ни не отговаря на WAI изискванията, за които ще говоря след малко, всъщност ние може да бъдем подложени на съдебен иск и да ни осъдят. Като вече има доста такива дела, топ 10 от тях са примерно сайта на Бионс. Човек не е успял да си купи билет. Или Доминос пица. Има онлайн промоция. Клиента е използвал скринридър, но не е успял да достъпи сайта с скринридър и да се възползва тази промоция, така че това са загубени ползи за него и печели делото. Съответно, Nike, Harvard също са съдени и осъждани. И ако не искате вашия сайт или фирмата, за която работите, клиента, техния сайт, да бъде съден, е добре да се замислите за това да вкарате достъпност на сайта до 2025 година. За сега сроковете са юни 2025 за европейските сайтове, които оперират в Европа, за Америка вече се е в сила отдавна. Какво можем да направим? Нали, това не е ядрена физика или нещо друго. Имаме 4 основни принципа на accessibility. Значи, трябва лесно да си разпознаваме елементите на страницата. И за поне едно от сетивата. Тук ще ви дам пример с алтернативния текст на картинка. Представете си уебсайт за дрехи. И аз съм потребител, който използвам скринридър, т.е. аз не виждам. И аз започвам да търся продуктите. И аз искам да си купя фанелка, синя фанелка. Обаче натискам тап, минавам през някакви елементи, които обаче нямат никакъв тайтъл. Този тайтъл от скринридърите се взима от alternative text, т.е. out text атрибута. И ако този елемент имаше, примерно, ако има такава синя фанелка и има атрибут blue t-shirt и скринридъра ми го прочете, аз ще си кажа, опа, чакай, това е което аз искам. И ще си го избера. Това е за perceivable, за operable, е да може да оперираме с сайта ни с клавиатура или с скринридър. Нали, случай е за клавиатура. Тъй като дори за клавиатурата не е задължително да имаме необходимостта да използваме скринридър, може просто да сме се забравили мишката или тя да се изчупила, да работим на десктоп компютър и да трябва да завършим поръчката или работата само с клавиатурата. Ние ако не сме направили сайта да бъде достъпен само през клавиатурата, сме леко предсакани. Understandable, все пак, тъй като съществуват доста хора, които имат някакви когнитивни проблеми или проблеми с разбираемостта на текста, ако използваме по-прост език в описанията си по-разбираем, то ние по този начин ще задържим повече от потребителите си. И последното е робост. Това е продукта ни трябва да се държи стабилно на различни платформи, браузери, скринридъри. Нали, тук включваме, че примерно ако аз от телефона си отворя сайт, който работи само за десктоп Chrome, само за една определена резолюция и аз го отворя на телефона, просто ще го затворя и ще си избера друг сайт. Съответно, към тези принципи има доста изисквания, които са разделени на три нива. А, два пътя и три пътя. В А влизат абсолютно минималните изисквания, които са необходими, за да може човек, който използва скринридър или друга допълнителна технология, да може да се ориентира в сайта. За AA това е препоръчителното, което трябва да се случи за почти всички сайтове. Там имаме доста по-комплексни изисквания, повече случаи, малко по-трудно е постижимо, но не е невъзможно. И три пъти A, всъщност много малко сайтове въобще е възможно да постигнат този стандарт. Най-вероятно са такива, които са single page или които са задължени, както например сайтовете за паралимпиадата. Те са задължени да са AAA. Така, вече знаем защо трябва да го направим. Надявам се поне да съм убедила някой защо е важно. Въпросът е сега как?
Едно страхотно място за начало е W3.org сайта, където заедно W3C с Web Accessibility инициативата са открили, са събрали много полезна информация, с която може не само да започнете, но и да задълбаете повече. Там може да откриете първо стандартите и изискванията, които са. Другото е основи на как да може да направите достъпност на сайта ви. Има ги принципите. Има безплатни онлайн курсове, има tips and tricks за девелопери, за дизайнери и за райтери. Има Web Accessibility Evaluation Tools List и много друга информация. Всъщност, от Web Accessibility Evaluation Tools List е списъка, който аз няма да мога да ви покажа сега, но всъщност там са листнати 156, мисля, че различни програми, които може да използвате, за да си помогнете, за да си подобрите достъпността на сайтовете. Има филтри на база на това дали сайта ви е password protected. Дали не става просто само за мобилни устройства. Дали искате да покриете стандартите. Дали искате да е десктоп или да бъде плагин, браузър плагин. И спрямо изискванията, които си селектирате и листа, който ви остане, аз поне така направих, започнах да еволюирам различните тулове. Като препоръчвам, ако следвате моя подход, първо да погледнете от кога не са апдейтвани, тъй като някои туловете там са с версия 1 или 1.0.1, което автоматично означава, че не са апдейтвани отдавна и не е препоръчвано да ги използвате. Както казах, в ноутовете и тук съм оставила линкове, които може след това да разгледате. В сайта има и Quick Reference Guide, който всъщност съдържа абсолютно всички проверки, които трябва да бъдат изпълнени, за да може сайта ви да бъде достъпен. Там може да филтрирате по нива А, 2 пътя, 3 пътя, спрямо позицията, която заемате, Developer, Writer, Designer, защото все пак всеки е отговорен за част от изискванията. Т.е. ако вие сте девелопър, искате да се проверите дали сте си имплементирали правилно страницата спрямо стандартите, трябва да следвате тези правила. Но списъка е дълъг. И за да намалим тази ръчна работа, това, което аз направих, е да разгледам как можем да намалим минимално ръчната работа, без значение дали говорим за Dev или за QA. И от туловете, които разгледах. Първо, всичко зависи спрямо платформата и фреймворка, който използвате за разработване на продукта. В моя случай, нали, аз съм гледала неща, които аз мога да интегрирам с нашия Automation, който е на WebDriver.io и JavaScript. Деловете гледаха за React и Node.js фреймворк. Така че, първо говорихме, че трябва, нали, това заедно сме го коментирали, заедно с девелоперите. Първо това, което ще направим, е статичен код анализ. Еволюирахме няколко тула, избраха си деловете, където ще може да слагаме и къстъм рулове и тези, които са стандартните. Това какво означава? Че девелопера няма да може да си къмитне кода, ако преди това, примерно, не е сложил алтернатив текст на атрибут за картинка. От статичния код анализ очакваме да хващаме и да се спират най-много грешки, които след това да отиват до ръчното тестване. След това са юнит тестовете, които не знам до каква степен бихме инвестирали време в тях. И колко те ще се различават, нали, какъв ще ни бъде бенефита. Това, което обаче е много лесно за постигане, са интегрейшън тестовете. За интегрейшън тестовете разглеждах текущи библиотеки, които могат да ми свършат работа и в частност разглеждах Pali и X. Pali използва по дефолт рънера на X и HTML код снифер. Много лесна имплементация, интеграция, всичко беше супер до момента, в който
на мен се пак в някакъв момент ще ми трябва да имам репорт. Той репорт аз трябва да го представя пред някой да кажа. Започнахме с 50 грешки, в момента имаме 10. Обаче аз, ако... не знам дали мога да ви покажа репорта. Не... Customer facing, да го наречем. Така че реших да проверя как ще стоят нещата с X-Core. Там нещата стояха по съвсем различен начин. Като използвах допълнителната библиотека XHTML Reporter, това, което се получи, е ето този хубав репорт, в смисъл поне според мен е хубав, в който мога да си кастомизирам заглавието. Имам линка, към която е страницата, която съм тествала. Изкарваме колко броя грешки имам, в случая 143. В моя защита това е стар репорт. В смисъл вече са много по-малко грешките. 143 грешки, които са категоризирани, тук не се вижда много, са категоризирани в 11 различни секции. Имаме кои рулове са се изпълнили, на кои стандарти не отговарят всъщност тези грешки, какъв е приоритета на тези грешки, дали е сериозен, критичен, майнър или среден и колко пъти я имаме тази грешка в елементите. След това, за всяка една грешка, имаме подробен запис за това кой елемент е този, който е проблемния, предложение как можем да го фикснем, както и допълнителна информация, където тук ми отваря официалния сайт на... Сега ще го произнеса грешно 100%, съжалявам за което, DEC University, където има допълнителна информация защо трябва да се фиксне, какъв е импакта, предложението за фикс, както и линк към официалната документация. Така че това е много... За мен лично това е много полезна информация, която може да бъде и за Dev, и за QA, както и за Product Owner, които след това пишат новите сторита. А най-отдолу на репорта може да видите... А можете ли да видите всъщност? Да съм на малко. Така, че имаме 37 проверки, които са паснали. Имаме 4, които не са могли да бъдат екзекютнати автоматично и трябва да ги проверя manual, които са за color контраст, за скрити елементи на страницата, за елементи, които имат същото име, че трябва да имат подобни цели и видео елемент, дали има субтитри. Това не мога да го хвана автоматично. Тоест, аз от сега знам добре всичките горни неща, в смисъл всички рулове, които са се екзекютнали. Нали знаем се, че няколко са фейлнали там, колко са 146 грешки, нали? Тук знам, че тези 4 неща трябва да ги мина ръчно и 49 не са могли да бъдат екзекютнати на тази страница, защото просто нямам такъв тип елементи. Интеграцията аз мога да я направя директно в нашите съществуващи end-to-end тестове, само с добавянето на един нов ред във вече съществуващия тест, което всъщност много ще ни спести усилието за писане на нови тестове. А ще имаме такива резултати, които... Ако имам един скрипт, който минава през 15 страници, аз след екзекюшън на този скрипт ще имам реално 15 репорта. Така, това беше за end-to-end тестването. Обаче, както видяхме, не всичко може да се хване с автоматизирани тестове. Затова аз мисля, как мога да си оптимизирам аз manual работата, да си улесня малко живота. И тогава продължих да гледам за различни плагини, които също съм ги взела от tools листа, от официалната документация, както има линкове в notes към презентацията. Еволюирах няколко различни плагина, като тези, които ще ви покажа в момента, са на X, Lighthouse и Site Improve Accessibility Checker.
За мен е... те са достатъчно добри за да ми свършат работа, за да не трябваше да ресърчвам повече. А, между другото, споменавам Екс за втори път. Нямам никакво взимане, даване с тях. Нямам, не ми плащат за реклама, скрита или нещо друго. Просто неста ми харесва продукта. Така, започваме с Lighthouse. Ако успея да зумна сега. Еми, съжалявам много, но не успявам да зумна в момента. Реално, Lighthouse какво прави? Използва X за Runner. Тоест, той няма да ми върне по-различни резултати от това, ако използвам X Runner, но това, което ми връща, са допълнителни неща, които трябва да проверя ръчно. Тук в момента, които няма как да бъдат хванати с Automation по никакъв начин. Като, например, дали страницата има логически tab order, т.е. да не тръгна да тапвам от най-горе и изведнъж да ми се появи таба на AutoBasket и после да отиде пак на навигацията. Но екзекютва, анализа се прави изключително бързо, вградено е в DevTools, всеки Dev може да го използва, както и QA, включително с насоки какво още може да провери. За да, нали, ако е Dev, да не му върне после QA, като дефектчета. Другият tool е Site Proof Accessibility Checker. Само че ще се опитам нещо такова да направя, да се вижда. Даже ще зумна малко. Така. Site Proof Accessibility Checker мога да филтрирам спрямо нивата, които искам да достигна, а два пътя или три пътя, мога, ако искам да филтрирам на база грешка, уорнинги и които, нещата, които трябва ръчно да ревюирам, мога спрямо responsibility editor или writer, webmaster, developer, и ако искам, може да филтрирам само част от тях. В случая ще ви дам пример с първото, за текст алтернатива. Имаме, казваме, че имам имидж, който нямам alternative текст. Тук имам скриншот на картинката, както и ме го загражда на страницата, къде точно се намира. Съответно, мога да го инспектна, ако искам, в DevTools. Пишем кои са критериите, как мога аз да ги постигна. Така че, ако искам, нали, мога да кликна върху линковете, ако имам нужда от повече информация. И това са другите въпросчета, които са, аз трябва, нали, да се отговоря дали правилно е имплементирано или не. Това много ми харесва, защото е супер да ти... Нали, аз не знам как сте с паметта, но аз не мога да запомня 100 страници текст, нали, с ситен шрифт и да запомня всички рекламенти на Изус, така че това много ми помага. Нали, такива насоки. Отново, нали, DevTools. На DevTools съм сложила тук Xcore, който има две версии. Едната е безплатна, другата е платена. Платената имаш trial версия 7 дни, която, ако имаш какво да тестваш в този момент, мисля, че много добре може да бъде употребена. Ако използвам безплатната версия, ми сканира. Сега тук не ми зарежда страницата, игнорираме това, заради се. Ми зарежда, че имам 48 грешки, 16 от които трябва да ревюирам, тук пак не мога да зумна, 16 от които имат нужда от ревю. След това ми ги категоризирам. Ето, примерно, ако искам да видя, имам 25 критични грешки, категоризираме ги. Отново ми казва бройката, отново имам, мога, ако искам да си ги хайлайтна, мога да ги инспектирам, мога да прочета повече информация отново в официалната документация. Имам описание на проблема, за кой елемент става въпрос и предложение как мога да го фиксна.
Така че тук също, ако сме минали статичния код анализ и end-to-end тестовете, тук не се очакват някакъв такъв тип грешки, които може да ги хванеш автоматично. Тук очаквам след време да ми излизат само грешки, които ще са needs review или minor, нали, разбира се. Като примерно за needs review са тип грешки също и като color contrast или дали алтернатив текста отговаря на реалността, която е. Нали, дали не е синя фанелка, пък да пише бели панталонки. Нали, това няма как да стане автоматично. В Intelligent Guided Test, което е платената версия на Xcore, може да ни помага за тестване с keyboard, модалите, интерактив елементите, структурата на страницата, списъци, картинки и форми. И примерно, ако използваме keyboard функционалността, какво правим? Минава, направил съм го предварително, защото все пак отнема няколко минути, минава и започва от най-горния ляв ъгъл, от първи елемент на страницата всъщност, започва да тапва. И то го прави вместо нас, натиска тап, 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 тап и така 146 пъти, докато не мине при всичките елементи на страницата. И след това започва да не задава въпроси. Нали, ако имах нет, ако се бях вързала, можехме да го направим, но само ще ви казвам какво и ще си го представяте. Ако натисна Next, ще ме попита, а имате ли елементи от страницата, които трябва да бъдат кликабъл и фокусабъл, а не са оградени? В този случай аз ще отговоря да, то ще ме накара да го маркирам. И аз ще маркирам ето тук в хедъра. Ако отговорът ми беше не, щяхме да продължим с следващите въпроси, които са тези фокусабъл елементи, дали се отличават, че са фокусирани по някакъв начин, ако е линк, дали е подчертан или ако елемент, дали е обграден, дали има някаква каквато и да е индикация, която да се вижда, че в момента фокус е там. И тогава ще чакате да отговоря не на почти всичките въпроси. И ще иш да ми излезе един репорт, че трябва да си фиксна на 120 места фокуса на елементите. Фокуса бъла на елементите. Да, това са туловете, които аз смятам, че поне за текущия проект, в който работя, че ще ми свършат работа, за да можем да си намалим максимално manual работата. Но това не е всичко. Никога не можем да преценим как точно скринридъра ще прочете информацията на нашия сайт. Как точно, в какъв ред, дори да имам на всичките елементи да са ми фокусабъл, кликабъл, ама в каква последователност ще ми ги изкара. Ако аз съм клиент, който използва само скринридър и примерно вземем за пример сайта, който ви показах, искам да си купя нещо, аз как точно след 50 или 52 клик ще отида точно на баската и дали точно това е най-добрия начин. И заради това все пак трябва да използваме скринридъри. Също като част от ръчното тестване. Най-популярните скринридъри са JAWS за десктоп. Са JAWS, NVIDIA и Narrator. Narrator е вграден в Windows, JAWS е платен, NVIDIA е безплатен. Аз лично ползвам NVIDIA, ама защото съм фен на историята за създаването им. Как съм за времето, между другото? Ако знае ли? Значи време забира. Добре, приключвам. Talkback е вградения скринридър за Android, ChromeVox за Screenbook, VoiceOver за Mac и за iPhone и iPad съответно. Щом още не съм ми показали или аз не съм видяла табелката, предполагам, че имам още 5 минутки, искам да ви покажа само два примера със скринридър, но няма да пускам звука, за да не оглушаваме всички в момента, тъй като за първи път, когато пуснеш скринридър, е доста стряскащо. Добре, мерси с теб. Така. Е, това обаче вече трябва го зумна. Така. В момента съм стартирала NVDA. Всъщност, какво представлява скринридъра? Скринридъра е такава
програма, която помага на потребителите, които имат някакви проблеми, дали с визуални, дали с навигационни и не могат да използват мишка и клавиатура и много неща, както повечето хора. И на тях им се налага да използват скринридъри. Могат скринридърите да четат вместо тях това, което те не виждат или не разпознават. В момента в ляво, където виждате прозорчето, това представлява какво щяхме да чуваме, ако ми бяхме пуснали звука. Вижда ли се достатъчно добре това, което е написано, което се пише? Добре. Сега искам да ви покажа, когато отида, всъщност искам да ви покажа каква е реалната разлика на това, което ние правим като достъпност на сайта. Сега ще отида на акаунт и ми го прочита като акаунт линк. Тоест аз ако не виждам какво се случва, ще чуя акаунт линк. Окей, аз не искам да отида на акаунта и продължавам. Излиза wishlist one item saved for later link. Тоест аз разбирам, че имам един item, който е запаметен за после в Save for Later, ако искам да си го видя. И ако натисна върху баскета, виждам баскет, 3 item, senior basket, subtotal 23 паунда, visited link. Тоест, ако ние само тук бяхме сложили outtext basket, примерно, тогава, ако аз съм потребител, който не вижда колко продукта имам и какъв, нали, каква е сумата, която трябва да заплатя и чуя само basket link, за мен лично няма да говори много. Така че с подобряването на достъпността на уебсайтовете, с използването на повече атрибути, повече информация, която да можем да помогнем наистина на хората, които използват скринридъри, поне до някъде да имат същата информация като нас, хората, които успяваме да ги видим, това смятам, че доста ще им помогне, както и на нас като общество. Като ето тук долу ще ви покажа иконките за Facebook. Пише Follow us on Facebook, external link, който ще се отвори в нов прозорец. Тоест, ако аз не виждам, той да натисна Facebook иконката и викам, а чакай да видя той сайт във Facebook и то ми се отвори в нов таб или прозорец, място къде да знам. Ще стоя и ще се чудя защо нещо не ми се получават нещата. Затова също добавянето, това се прави между другото с Area Label. Има такъв цял сет от допълнителни атрибути, които може да използваме, които са скрити за UI-а и за потребителите и са видими само за скринридърите. И да, както казах, от нас зависи дали ще махнем бариерите и дали всъщност, ако махнем бариерите, хората няма да имат по-голяма достъпност до всичко и да бъдат по-малко дискриминирани. Така че, това е от мен за днес. Благодаря ви! А ако има някакви въпроси, имам и условия и да мога да отговоря, ще споделя биричка. Имам 6, 5 споделям, една трябва да има и за мен. Въпроси? Това е добър инсентив. О, мога и 6 бири да изпия, нямам проблеми аз. На мене ми е. Добър старт. А то Хайникен ли е? Не. Мерси. В общи линии винаги съм си представил, че това, което е като някакъв проблем на хората, които, за които трябва да се правят такива неща, са в общи линии, че не виждат добре. Или въобще.
Съответно, сега чувам, нали, че могат да имат и някакви други проблеми. Айде да махаме това, че нямаме мишка. Това е удобно и на всеки да може да штрака с клавиатура. Можеш, ако сайта ти го позволява. Да, ако сайта го позволява. В смисъл, че всеки би много хора биха искали да могат да штракат с клавиатура, дори да не са с какъвто и да било проблем. Но за хора с проблеми, освен нали, увредено зрение, всъщност какво, нали, ако примерно аз нали, за първ път се сещам, че може да имам проблем с координацията и всъщност да не мога въобще да си движа ръцете като хората. Какво помага тук скринридера и какво може да направим, за да им помогнем на тях да селектират това нещо, защото те евентуално и клавиатурата няма да могат да оперират с нея. Те не използват скринридера. Това, което можеш да направиш, примерно, ако имаш меню, което си го направил с мега фенси технологии, на mouse over да се показва и веднага при скриване на фокуса да се затваря. Обаче, ако имаш един човек с Паркинсон, примерно, на който му трябва повече време, той да може да види какво има въобще в това меню или да селектира, това, което можеш да направиш за него е това меню да го направиш или с конфигурация, да конфигурираш колко секунди или милисекунди да бъде отворено, или директно да му да хардкоднеш с нещо от някаква стойност, да не се затваря веднага. Или да се затваря при кликане, или спрямо бизнес модела, нали, който е. Има ли някакви тулове, които оперират с някакъв voice navigation или нещо от този сорт? Типа, нали аз да говоря, да казвам иди сега тук или иди там, има ли такива неща? Да, NVIDIA е също такъв тип. Пак можеш да говориш с смисъл ти да му навигираш. Тоест той не ми говори само, аз мога да му кажа иди наляво. Да, смисъл има много други тулове, тъй като има хора, които по този начин въобще смисъл, единствено разполагат само с гласа си. Да, точно за това говорим. А има ли неща по-различни, които може да се направят за такива хора или пак е в тия стандартни, не знам как се нарича... Същите стандарти са. Същите стандарти ако следваш стандартите, които са описани в официалната страница, то тогава абсолютно всеки, без значение от проблема, който съществува, който той има, той ще може да достъпи сайта ти. Ясно. Мерси. Други въпроси? Някой да иска биричка? Аз ще задам един въпрос. Въпрос? Как се използваше коли? Какво беше името? Да, тя ще питам. Просто да споделим от презентацията. Имаше някакъв прибор, след това казвам, че този прибор ще четеш. Беше някаква HTML viewer. Въпросът е как съм генерирала репорта, който ви показах. За него съм използвала два тула. Единият е X-Core Dependency Tool, а другия е X-HTML Reporter, който X-Core ми генерира JSON файла, а X-HTML Reporter ми генерира той хубавия HTML. Да. Има го като коментар също в ноутовете на слайда, после може да ги видиш. Има и бира след малко. Добре, други въпроси? Аз, тъй като искам да си получа бирата, кои от тези тулове са open source? Всичките? Кога е последният къмит на някой от тях? Юли месец беше, обаче на 6 ли беше за команда? Никой не каза, че въпросът трябва да е смислен. Добре, да благодарим на Ели. Благодаря.